Слънце, море, грозде. Това бил слоганът на Варна през 1926 година, когато откривали морските бани в града. Даже този надпис стоял на входа на морската градина, защото тогава считали, че това е успешната формула, по която да привличат чуждестранни туристи в града с комбинацията от морелечение и гроздолечение. Михаил Колони е бил два пъти кмет на Варна. Направил е много за европейския облик на града в следосвобожденска Варна. Зарекал се, че ще срине до основи старото, за да го изгради наново по друг начин. И го направил. Роденият в Сливен Колони рано остава сирак, но получава голямо наследство от войчо си от Русия. По-късно учителства в Румъния, където е забелязан влашкия княз Гика, който го наема за учител на децата му. Благодетелят му го изпраща да учи в Атина, после и в Париж, където Михаил Колони дори участва в Френската революция и се бие на барикадите. След това работи като частен учител в заможни румънски семейства и оттам прави всичко възможно за освобождението на страната ни. Той е един от инициаторите за създаването на Българския таен революционен комитет в Румъния. Михаил Колони помага на много от четниците на българската революционна емиграция, като Хаджи Димитър и Стефан Караджа. През 1880 година се озовава във Варна и с обаянието си печели бързо симпатии и авторитет. Още на следващата година е избран за кмет. Без да се бави, се заема да реализира мечтите си Варна да стане един европейски град и веднага събаря неогледни постройки, за да отвори гледка на града към морето. Той искал нов, модерен град с прави улици, хотел и градина, с морски бани, зеленчукова градина и магазини за риба, театър и ред други градски идеи, които в последствие развива. Построява чешми, прави скеля на пристанището. Също така той дава идея за морска и градска градина. Бил е прозорлив, сякаш виждал напред в бъдещето. Прави много, за да се прочуе Варна като морски курорт и да се заговори за града като за лятна столица. По време на неговия кметски мандат се довършват катедралния храм в града, училище Свети Климент, застилат се улиците с кълдъръм, разпродава места за строеж. Построява три сгради за храм и назначава първия общински архитект в общината. Михаил Колони има изключителни заслуги за благоустрояването на града и вероятно за това е бил преизбран за кмет на Варна. Първоначално той прави впечатление като енергичен, образован човек с идеи и съответно най-подходящ за момента да ръководи града. Мечтата му Варна да стане модерен европейски град постепенно се сбъдва пред очите му. Въпреки че общинските съветници не винаги го подкрепяли във всичките му идеи, все пак реформите потръгнали. Това, което видимо направил с замах е, че е съборил старата крепостна стена, за да разшири града, застлал улиците, построил чешми, положил основите на пристанището, а площад Мусала, който преди това бил гробище, придобил приятен вид. Смятали го за луд, защото строял магазини и поправял улици с лични средства. На заседания на Общинския съвет често поставял въпроса за построяването на училища и музеи. По това време хората вече откриват морето като източник на здраве и за Варна започва да се говори като за морска столица. За кварталите всеки, който е посещавал града, споделя, че са по-скоро част от ориенталски град с тесни, криви и кални улици, истински лабиринт за новодошлите. Затова още в първия си мандат Михаил Колони поискал банков заем от 5 милиона лева, за да се сринат старите къщи, които загрозяват града и да се издигнат нови.
поискал да изсели хората от там за 3 години, за да осъществи грандиозния си план, заради който се подхвърляли думи зад гърба му, че иска да направи от Варна Марсилия, Париж или любимия му Букурещ. Михаил Колони имал интересен метод на работа като кмет на град Варна. Така, например, идеите, които той смятал за доста добри за развитието на града, а общинските съветници не били склонни да го подкрепят и не заставали зад него, той ги самофинансирал. След време, когато показвал, че е прав, защото той вярвал в безпогрешния си нюх на бизнесмен, общината ги откупувала обратно от него. Първоначално общинските съветници му се присмивали, но това той отминавал с безразличие. Факт е, че до освобождението Варна няма паркове и градини. На 18 август 1881 година, като кмет Михаил Колони предлага на Варненския общински съвет на мястото на турските гробища да се изгради градски парк. Това днес е зад сегашната сграда на театъра и операта във Варна. За да я направят популярно място за разходки обаче, общината прибягнала до креативни идеи. Духова музика привличала двойките да се отбиват натам и те все повече се застоявали в новото за разходки пространство в града. Районът, където днес е морската градина, бил голо поле. Там извеждали добитъка на паша, затова и никой не вярвал първоначално в надежността на проекта и дори не разбирали неговата значимост. Но Михаил Колони се оказал не само прав, но и доста прозорлив управник със смели идеи. Имало и подигравки, че вече е стар и други подобни, но той ги отминавал с обичайното си поведение, упорствал и инвестирал. В крайна сметка обаче той фалира, след като общинският съвет не откупува последните му два проекта. Кръстю Мирски е роден в град Котел в рода на българския възрожденец Гаврил Кръстевич. Буден от малък, сам научава френски, гръцки и немски език. Във Варна идва през 1878 година и работи като юрист, по-късно се установява да живее трайно във Варна и в продължение на 4 десетилетия е в центъра на обществения живот на града. Инициатор е да се създаде кръжока любители на книгата и книжовна дружина, от които в последствие се създава Варненската библиотека. Избран е за кмет на Варна през 1888 година. Точно тогава са изградени училищата Свети Наум, Свети Кирил и Методий, както и първите морски бани. Преди освобождението сътрудничи на няколко вестника, издава и трудове, свързани с образованието. Заетостта в обществената работа не му позволява да се отдаде напълно на творческата. Въпреки това, през 1906 година издава брошура от 80 страници с заглавие «Някои сведения за Варна, материали по капиталните ремонти, нужни на града», като докарване на вода за поене, канализация, електрическо осветление. Кръстю Мирски открива първата книжарница във Варна, съдейства за пренасенето на печатницата на Райко Блъсков в града и допринася много за развитието на театралното дело. Наред с това, той изготвя първия план за разширение на морската градина. Най-голямото разширение се наблюдава в посока север-северо-изток, така наречената Нова махала, като още същата година, когато става кмет, започва отпечатването и на Варненски вестник. През неговия мандат са построени часовниковата кула, зала Съединение, днешният филиал на театъра, и дава началото на планово изграждане на морската градина. През 1888 година Мирски и съветниците му подаряват терена за построяването на държавна болница, която днес е известна като Окръжна болница или Света Анна. Избирателите са доволни от работата му и така варненци го преизбират за кмет и втори път през 1905-1906 година. Иван Церов е роден във великотърновското село Церова Кория. Известен е с това, че е бил един от кметовете на Варна в миналото и неговият принос към развитието на града е, че през мандата на неговото кметуване е изграден театърът във Варна. Но неговият принос към подобряването качеството на живота на варненци не спира до тук. През 1909 година започва строежът на водопровод Харамитере – Варна и дизеловата електроцентрала. Именува 9 улици на видни възрожденци, като така подпомагат те да бъдат съхранени в паметта на поколенията и да им се отдаде нужната благодарност към делото им. Иван Церов открива паметник на Христо Ботев в морската градина, лично полага основите на театъра,
Построяват се по негово време и три училища във Варна – Свети Климент Охридски, Константин Арабаджиев и Васил Априлов. Въвежда ред в общината, забранява на обществени места да се говори на турски език или на друг език, различен от българския. През 1888 година се заселва във Варна и учителства във Варненската мъжка гимназия. По негово настояване се построяват училища в Виница, Климентово, Изгрев, Чернево, Суворово, Белослав, Аксаково, Слънчево, Константиново, Галата, Горен Близнак, Здравец и Старо Оряхово. Тази необходимост той осъзнал след като обиколил селата около Варна и забелязал, че там няма такива сгради, а за целта се използват частни къщи. 5 години учителства във Варненската девическа гимназия. През 1900-та година го уволняват и той използва времето си, за да напише забележителната за времето си хрестоматия по български език и литература. Това се случва през 1901 година с внушителния обем от над 500 страници. По-късно е назначен за учител във Варненската мъжка гимназия. През 1909 година е предложен за общински съветник и същата година става и кмет на града. Приема предложението от управляващата тогава Демократична партия с условието да го подкрепят в изграждането на театър във Варна. Иван Церов е кмет на град Варна от 1909 до 1912 година. По време на мандата си регулира и канализира градските улици, съдейства и за електрифицирането на града. Има големи заслуги и към обогатяването на фонда на Варненската библиотека, дал е пари да се купуват книги. Поради войните строежът на сградата на театъра се забавя много, но все пак през 1932 година тя е открита. Церов вече е на преклонна възраст, но вижда голямата си мечта осъществена. Велико Христов бил е кмет на Варна след освобождението за една година. За това време се заема с хигиенизирането на Варна и благоустрояването на града. За стила с калдарим някои от основните улици, създава сметище, поставя допълнително 200 фенера по улиците, създава пазар и първата пожарна команда, регулира пазарните цени, отделя средства и за учебно настоятелство. Той е от хората, които не са родени във Варна, а в балканското село Неделковци край град Елена. Макар да присъства за кратко в управлението на града, той прави много за града по време на мандата си. След приключването му започва да се занимава с търговия, както правил и преди това. Открива кантора в Лондон, в която работи синът му. Той е един от основателите на българското търговско параходно дружество. Идеята е по този начин да се намалят разходите за транспорт при износа на българското зърно към източното Средиземноморие. През 1894 година, чрез кантората си в Лондон, дружеството закупува от корабостроителницата в Нюкасъл корабите Борис и България. Създател е на корабна агенция Лойд, съучредител е на Варненската търговска индустриална камара и нейн председател. През 1899 година завещава пари на девическата гимназия във Варна, а само от лихвите им се издържат две ученички. Добър търговец, честен човек и добър управник.